Взела съм си чантата, храната, водата. Отивам да си търся работа. Сивицата имам 30 копия. И по-скоро ме е страх от това да се случи, отколкото да не се случи. Не знам защо това е някаква обратна психология става. И влизам в първия магазин, ма така супер стресирана, сърцето ми направо прави туп. Качвам се на втория етаж, заговаряме на момиче, тя се оказа българка. Дадох си CV-то, след това отидох в един друг магазин. Там ми казаха да им погледна сайта, дрън, но в сайта им няма нищо. Отивам в трети магазин и човек, който заговаряме, менеджера. Дадох си CV-то, каза ми директно другата седмица, дата, час да отида за интервю. Трябва да правя на това интервю, аз не знам. Четвъртия магазин ми казаха, че ще вземат хора чак от март месец. Не мисля, че там ще станат нещата. В последния магазин, в който влязах, отново ми взеха CV-то. В два от магазините се работи и на каса, а в третия магазин се работи само така поддържане на дрехи, обслужване на клиенти, ако ми трябва нещо. По-скоро бих предпочела това, ако трябва да избирам, но честно ви кажа каквото стане. Важното е, че опитах, че преборих себе си някакъв страх, който ми се създаде сутринта, дето дори не знаех, че го имам. Страха от новото. Това ме хвана. За опашката ме хвана. Поуката от днес е, че това, което искаш, трябва да отидеш и да си го вземеш, защото никой никога няма да ти го даде така. Някого няма, си го създаваш. 2 weeks later. Аз малко се излежавах, обаче ми звъннаха от мястото за работа, на което минах интервю. И ми казаха, че ще ме наемат. Нямам някакви документи, които трябва да попълна. Питаха ме кога съм свободна. И така. The following day. Бях до Бершка. Това, което си взех сега за работа, ще ми трябват черни тениски. Още две в черен цвят. И отделно една по-широка. 2 weeks later. Напоследък съм страшно стресирана. То става натрупване на стрес. Всеки ден по-малко. И един ден го усещаш, вече си идва в повече. Аз този ден го усетих още миналата седмица. Не знам, или трябва да ми минат изпитите, или трябва да напусна работа, за да си отдъхна. Едно от двете просто трябва да изчезне от хоризонта. Защото аз се прибирам и съм смазана. Излизам следващия ден и съм смазана. Не знам, честно казвам, дали се струва или... Бърнаути съм взела вече много, сигурно 7-8. Не е приятно да нямаш енергия за нещата, които обичаш. Аз се прибирам и вместо да ми е кеф да очаквам с нетърпение да снимам клипчета, аз имам идеи за клипчета и нямам енергията да ги снимам. Просто душевно, физически, психически туш. 3 days later. Всичко беше точно до момента, в който не ме заболяха очите от белите лампи, като предния път на предната ми работа, и дето почнах да получавам паника атаки от това. И сега по същия начин ми се вързи свят. Се надявам, като се прибера, съм добре, просто опитвам да го игнорирам, да си кажа, че съм окей. И това е. 3 weeks later. Месеца ми беше пробния период, който свърши вчера, а пък аз преди 2 седмици ми казах, че ще заминавам за лятото за 3 месеца, защото просто искам да си почина. При което те просто ми казаха, че няма да ми удължат договора. И на мен ми стана малко мъчно, защото так му свикнах с работата, с хората, с това какво се изисква да правя. Първата седмица много ми харесваше. Бях влюбена в тая работа. Всеки път, когато се прибрах, бях много щастлива. Някак най-много енергия имах, понеже беше ново, беше интересно. Може би някакви хормони на щастието са се произвеждали в този период. Да, обаче след това почна истинската работа. Трябваше да върша определени задачки за определен период от време. Когато съм притисната по някакъв начин, било то от време, от хора или от каквото и да е, или ако трябва да правя нещо и някой ме гледа, аз не мога да го направя по същия начин, по който би го направила, ако никой не ме гледа и никой не ме пришпорва. Бъгвам. Това беше периода, в който, когато се прибирах от работа, звънях на нашите, или те като ми звъняха, и аз им казах, напускам. Всеки ден ще да напускам. И така, в продължение на, може би, 3 седмици, всеки път ще напусна. Да, обаче не напусках. Отделно Холандия е известна именно с това, че тук всички са равни, еднополови връзки, различни убеждения. Холандия подкрепя всички и така. Да, обаче идва един момент, в който това ти идва малко в повече. Като една истинска балканка, защото по дяволите аз имам уважение към всички хора. Особено тук в Холандия, откакто дойдох, малко или много ми се разшири мирогледа. Има някои неща, които са прекалени. Дори на мен ми идват прекалени. Неща, които не мога да кажа,
Но това, което мога да кажа е нещата, които ми харесаха. Като започнем с клиентите. Да, винаги има клиенти, които са позитивно настроени, такива, които са отрицателно настроени. Има клиенти, които имат хубави дни, има клиенти, които имат лоши дни, също като нас, служителите. Има и такива, които са изключително дребнави, нарочно. Пример. Няколко пъти ми се случи това. Един конец стърчи от дрехата. Може ли да ми направите отстъпка от дрехата, защото вижте тук нещо? А то дори няма никакъв проблем. Просто иска отстъпка жената. Какво сега? Аз казах, че ще почна с позитивната и почна с отрицателната. Така да, имаше и такива жени. Най-приятно е да се работи с мъже. Мъже приятели, мъже колеги, само мъже. За мен това е. Аз с жени много не мога да работя. Мъжете са директни и знаят какво искат. При тях няма ненужни приказки, няма драми, чат и пат. Това е. Казвай от всичко. Аз съм на този принцип, само че съм жена. И въпросите, които най-често ми задаваха, бяха от типа на: имате ли примерно този продукт в друг размер? Нямате турбички в магазина? Може ли турбички? Или идваха да питат за ретикул, който сме го имали преди 2 седмици. Докъде стигнах да правих? Добре, сега вече имам чувство, че мога да се фокусирам. Трябва да правя само едно нещо, а не 5 наведнъж. Това, което ми хареса най-много, беше, че помагах на хората, че им отговарях на въпросите, макар и не всеки път да знаех отговорите, аз просто им помагах. И това за мен е истинско удоволствие. То ме зареждаше. Динамична работа е, всеки час правиш нещо различно. Понякога се чувстваш физически изморен, обаче тук си зареден психически. И това много ми харесваше. С клиентите винаги подхождах. Аз към всички съм подхождала позитивно, но специално към клиентите никога не съм се държала грубо, надменно. Въпреки това, има хора, които са си такъв темперамент. Не, че не съм се справила с тях, напротив, един път се случи една баба холандка. Тя знаеше английски, но отказваше да го говори. Твърдо си седеше зад холандския, което е fair enough, защото нали сме в Холандия. И аз съм тая, която не знае холандски. Отделно те си протестират, защото страната им се напълни с англоговорящи и искат да си запазят холандския, което е напълно разбираемо. Тази баба разбираше английски, защото когато аз си говорих на английски, тя ме отвръщаше на холандски. В крайна сметка тя търсеше колан. Искаше да си купи едно коланче. И добре, че така направи един жест с ръцете си, аз да разбера, че тя търси колан. Посочих ги къде са. И тя го каза на холандски няколко пъти, нещо с Б беше. Имаше Б и Р вътре. Я питах на английски как се казва на холандски колан. Тя ме игнорира. И аз повторих думата, която си спомнях. Тя като се засмя, ама толкова силно се засмя целият магазин, я чу как се смее. Трябва да фанете негативните моменти, да ги направите позитивни. От всяка една ситуация да успееш не да спечелиш, а да бъдеш позитивен. Не винаги ще спечелиш, то не е на всяка цена да спечелиш или да си прав и да се докажеш и така нататък. Просто да бъдеш позитивен. Имаше и други, но мисля да си ги запази за себе си. Доста неща научих, никога не бях работила в магазин преди това. Нямах идея как се случват процесите отвътре, защото ти влизаш в магазина, обаче това, което ти виждаш на самия магазин като клиент е 40% от това, което магазина е. Никога не съм си представила, че човек, който работи в магазин за дрехи, би имал толкова работа. Другото, което е, че има хора, които са много разхвърлени. Сега аз разбирам до някаква степен да си разхвърлен в къщи. Случва се понякога. Но ти да дойдеш в магазин, да разчувъркаш всички, примерно дънки и панталони. Нямаш възпитанието, когато хванеш нещо и го развалиш, да го подредиш отново, да го върнеш така както е било. Доста неща ми направиха впечатление. Трудно ми беше да свикна с самата подредба в магазина, защото това, което те правят и предполагам повечето магазини, няколко пъти в седмицата се завъртат няколко артикула в магазина на различни позиции и това супер много ме объркваше. Отнеми 2 месеца да свикна с това долу-горе да предполагам къде би могло да бъде една тениска, къде би могла да бъде сменена. Трябваше да чета мислите на хората. Имахме различни позиции и когато аз бях на тази позиция, която трябваше да хващам дрехите от съблекалнята и да ги връщам обратно в магазина, се побърквах. В началото ми беше много неловко, защото се чувствах като муха без глава. Муха без глава, която не знае къде върви, е така върви с 5 чифта дънки, 3 чифта тениски, обикаля като луда. Нося ги така, защото те бяха много дълги. Аз съм ниска по принцип 1,64-1,65 нещо такова.
Ама дрехите така трябваше ги носа за качалките, защото когато ги носех дълго, просто няма как ги носа надолу. Това беше едното предизвикателство, да свикна кое къде. Ама да ви кажа, не съжалявам, защото се научих на много. Срещнах много нови хора и така като си подреждах цял ден, някак ми беше като терапия. Със сигурност не е за всеки тази работа, не е лесна, много е подценявана. Така че другия път, когато влезете в магазин, хванете една дрежка, винаги я връщайте така както е била, подреждайте след себе си, защото на тия хора ми се плаща да вършат тази работа, обаче да я знам, грозно. И за мен това си беше много ценно. Ми помогна да разбера какво ми харесва и какво не ми харесва като служител, за да може някой ден, ако стана мениджър, аз да знам какво ми харесва, какво не ми харесва и какво да приложа в моя стил на менеджиране на хора. Като опит, каквото можах да си откраднах. От време на време успях да почувствам стреса, който идва с тази работа. Понеже вчера ми беше последния ден, просто им оставих една кутия с бомбони, написах им благодаря ви, приятно лято, разделихме се с добри чувства. Сега сме вече май месец, имам още един месец в Холандия, така че времето като се поправи другата седмица, смятам да започна да разхождам в кучета. Тук-там е дребни. Също ми харесва животните. Да си ги разхождам, да си ги галя, да си ги гледам, да си ги снимам. Не знам, в някой друг влог, ако видите някое куче, да знаете, че не е мое, но се го разхождам, все едно е мое.